Не, века една са кратко молитва само. Трамфило, ела тука. Къде е туда? Веднага ще молиме. Искам да ви питам нещо. Исус е възкръснал, може ли да изцели тези хора? Да. Може, нали? Тогава аз също вярвам. И ако те имат вяра, още сега Господ ще ги изцели. Алелуя! Нека да се помолим, аз ще се помоля накратко за тях. Добре, ще се молим за Златка, не за теб. Тогава? Добре, можете да шутки. Господи, молиме те за Златка да направиш едно велико чудо, което си направил до сега и вършил многократно. Благослови отново Златка, те молим за цяло съвършено изцеление. И да чуем тук как тя е изцелена, татко. Молиме те и за нашия брат. Ето, Господи, брата, който полага ръка върху него ръце, нека ти да го освободиш, Господи. О, сила към Ентора Владимиров. Во святата и невинна кръв на Господа Исуса Христа заповядам на всяка болест да се махне от него, да се изкорени и да изсъхне всякакви видове болести в него и в него да остане съвършено и пълноценно изцеление, защото живе Бог. Той, Господи Исусе Христе, да бъде освободен в дух, душа и тяло. И ние дълбоко в сърцата си вярваме, защото Господи сега капчица кръв пада върху него и го изчиства от всеки грях. И той е съвършено изцелен в раните и в кръвта на Господа Исуса Христа. Ето, Боже, аз те моля за Карофила, полагам ръката си върху нея и тя да оздравее. Исус Христос умря за греховете и болестите ни, възкръсна за оправданието и изцелението ни. В Неговото име и в раните му, в кръвта му, бъди изцелена. И казваме всички Амин.